Здравей, YouTube! Днес ще снимам на Hero Zero. Ще само този клип го правя за въпроси, ако имате към мен, да отговорите. Ако имате, ми пишете в коментарите или някъде другаде. Сега само ще се покажа отбора. Нищо друго. Да, Мастърс. Да, то вече 3 часа, бе. 12 часа беше битката. Тези двамата Ева и Роки ги мразя. Почват да не влизат. Ради, ти ли не влезе, бе? До мой герой, кой ще остана? Преди българче ме убил сигурно. То знака нищо ли не му направиха? Май сам го погадиличкаха. Марс ли му отрепа, бе? Маля. Че тъпо. Я го видим, ако е някакъв към 20. Аре, 27. 7. Аре, ти си най-добра мечелян. Всичките така. Ако може, ако искате влезте в отбора ми, приемам над 10 левел. Защото днес искам да набият много. И ако поне влязат двама редовни играчи, че двамата най-накрая ще мога да ги махна. Че аз сам ги държа като атакуват. И това беше от мен YouTube. Айде, чао!